Здравейте, фенове на Gameplay BG. Аз съм Крис, а това е епизод 2 от Разби и Крис. Значи, този път ще играем с... 113. Йеп. Значи играта... На Куб 2. Добре, айде да играем. Играем до 15. Това е опа. До 15 точки играем. Добре, айде, ще мана тук. Значи, мапа е Dust 2, както вижте. Охо, здрасти. Той път ще вляза с друго. Тако нещо ще кажеш? Нещата. Добре, оставихте се малко. В движение. 2 на 1. Фък, само да се ресна. Къде си? Не знам. На бомба. Значи в моята база. Йеп. Къде сте? Аз съм на до твоята база. Ах! Охо, ще Само да кажа, от днес, буквално 2-3 секунди играя. Не съм свикнал още. Еми, решихме да играем на Куб 2, така че... къде отиде Кавал? Смятам, видях къде си. Стига бе! Сега на тази игра. Мишката е много бърза. На тази игра съм про, е. Аз бот. Само те чакам да се спауниш. Добре, чакай го. Спауна ли се? Къде ще ме чакаш? Нацени мишката. Чакай малко. За да се спауниш, трябва да натиснеш мишката. Уху! Хи-хи! Аз те бях видял още от кога. Фък! 3 на 2. Брой ги малко, защото... Добре. Спална ли са? Yeah. 3 на 3. Да, сега стягаме и... Сега ще виж какво ще стане. И двамата. Но това не са бори. Ти ма взе мен и аз те взех теб. Това не са бори 3 на 3. Играем до 15. Добре. 50. 4-3. Сега ще да направя 4 на 4. Казах ти. 4 на 4, хубава е. От мен да мини. Бахти бързото. Да, бе, ходиш бързо. Не. Yes, бе. Вече скачам. Видя ли как е? Къде си? Отново. Колко са? 5. 6 на 4. 6 на 4, да. 7-4. Аз си казвам, аз съм някакъв тук рифълмен, бат. Ау! Не! Не, това беше близо. Аре, въздуха, бат. Не. Не. Вземи хедшот, бат. 7-5. Не, 8-5.
Само се роди, бате. Роди ли се, бе? Ето. Оп! Не! Але, мане! През главата ми, на. Не мога да видя, това е лошото. Къде ти бате? Абе, постоянно джъмпим и двамата. Кой ще изкара късмета, а? Изкара го. Добре. 8-6. Сега ти се стягам. Не, ти. Играта си е доста стро... О, лезе ми, бате. 9... Дори ма фана в гръб, така че... Дори да ме убиеш... Ах, фък. 9-7. Гледай сега пак ма фани в гръб, майна. Леле! 9-8. Добре, нещо имаше късмет. Ага. Късмета на начинаещия, не знаеш. Ти ми идваш само от едно и също място, от. Малко идвам в твоята база и след това идвам. Ясно. Добре, че... Хуша... Ако се намерим! Yes, baby! 10-8. Само ми кажи къде ще се родиш. Е, тук. Това не се счита. 10 на... Защото аз взех ти му взе. 10-8. Да, 10-8 за мен. Не, бе, тази игра не съм играл, честно. Играл съм един по два пъти в месеца. Аз един път. И то сега. Добре, хубаво ще ако се намерим. Да. Колко... 11. Да. Свърши. Колко са? Свършила? Да. Добре, колко са? 11 на 8. 11 на 8, да. Тук ще продължим. Добре, тук ще продължим още няколко фрага само. Тук ще продължим. То мапка, бе. Това нещо много голям, бе. Фък. 9 на 11. 11 на 9. Не, бат. То е много голям мапа, аз не мога да намеря. Все някой ще се фани в гръб. Ми пусна само там малък. Ти ме взе. Хубаво, това беше от нас, дами и господа. Надявам се ви харесало. На първия мап завършихме 11 на 8. Толкова много голям и такова нещо ма спеква. Така да се каже. Надявам се... Завършихме с 11 на 10. Не, 11-8. В първия мап. Ами тук не се отбива. Но тук е много голям този мап, човек. Тук. Хубаво. Това беше от нас. Надявам се да ви харесало. От мен и от... Стелата 11. Да. И довиждане.